Имам голямото удоволствие да ви приветствам и да ви пожелая този празник да не е първи и да не е и последен във времето, да винаги да имаме така поканата от ваша страна, за което ви благодаря, на един хубав ден, по един хубав повод да се видим и да говорим за тютюн. Приемете и поздрави от госпожа Десислава Танева, която се извинява, че днес не може да присъства поради други служебни ангажименти. Тютюн е имало, историята ни е свързана с тази култура на производство. Тютюн има и в момента, и тютюн ще има и за бъдеще, но бъдещето на тютюна се предопределя от неговата цена. А за да получим добра цена за тютюна, трябва да се отговори на няколко условия на пазара, които всички от вас много добре трябва да познават. В навечерия сме на изкупна кампания. Темата за цените мисля, че е актуална, но няма да е коментирана от страна наша. Това са свободни договорни отношения, които през годините знаете как се случват между вас и фирмите, които изкупуват. В навечерието сме също така и на промени в закона за тютюна и тютюневите изделия. Няма да отнемам време да ви запознам с законопроекта в представителството на Националната конфедерация, в лицето на господин Кичуков. Имате достоен представител в форматите и работните групи, на които този законопроект беше изработен. Нямаме претенциите да е перфектен, но имаме претенциите да се запълни една много голяма празнота, която във времето, малко или много, съществуваше по отношение на наблюдението и управлението в този сектор.